Здравейте, приятели! Ще покажем рециклирана предна въздушна възглавница ZML GL164, която е направена от нас Airflex. Така, както виждате, запасовката е много добре изпълнена, професионално, както всички наши продукти. Всичко се изпълнява много професионално и точно. Премерва се диаметъра на запасовката, после се монтира на тестов амортисьор, тества се и след това се продава на клиента. Така, сега ще покажа нещо друго. Ето, както виждате, това е възглавницата, която сме демонтирали от основите. Виждате как е напукана и е почнала да изпуска въздух през цепките и автомобил почва да губи своето ниво. Но сега ще засегнем пак темата за алтернативните въздушни възглавници. Поради проста причина, ето това е алтернативна въздушна възглавница. Както виждате, поради голямото съдържание на пластмаса в гумата, тя не се напуква. Тя направо се рони. И виждате до какво състояние става. Затова ви препоръчвам да се доверите на фирмите за рециклиране на въздушно качване. Естествено да проверите кои разполагат с качествен материал, а не да... Ето виждате, продължава да се рони. Да се доверите на фирмите за рециклиране, да проверите кой има качествен материал, да ви покажа материала, че съответства по дължина, широчина и че е малко по-дебел от оригиналната въздушна възглавница, което ще ви гарантира по-дълга експлоатация по българските пътища, а не да ви бъде отрязан от някакъв ръкав и да е някакъв некачествен материал. Така че това е за тази въздушна възглавница. От тук нататък очаквате и разни други клипчета с други възглавници.